Заболяванията на отделителната система са едни от най-често срещаните в детска възраст. Сред тях хроничните бъбречни заболявания и вродените аномалии на отделителната система преобладават. За това ще разговаряме с доцент доктор Димитричка Близнакова, педиатър и детски невролог от Първа детска клиника към Университетска болнопрофилна болница за активно лечение Света Марина. Заболяванията на отделителната система в детската възраст са един сериозен проблем, особено през последните години. Те са сравнително чести, нареждат се на второ място по частота след тези на дихателната система. Каква е тяхната структура? Основно структурата на заболяванията на отделителната система се различава от тази при деца и съответно при възрастни. Като при деца водещи в патологията на заболяванията на отделителната система са вродените аномалии, на второ място се нареждат инфекции на пикочните пътища, гломерулопатиите и съответно наследствените заболявания. А с кои заболявания се срещат най-често общо практикуващите лекари и съответно педиатрите нефролози? Общо практикуващите лекари се срещат с всички заболявания на отделителната система, но най-често те се срещат с вродените аномалии на отделителната система и съответно инфекции на пикочните пътища. А какво конкретно може да ни кажете за вродените аномалии на отделителната система? Вродените аномалии на отделителната система са един сериозен проблем, който представлява предизвикателство пред общопрактикуващия лекар, пред педиатъра и пред педиатъра-нефролог. На второ място обаче те представляват един сериозен проблем и не само за колегите, които работят с този контингент, но те представляват един сериозен проблем за родителите, които отглеждат дете с тежка аномалия на отделителната система. Кои от тези аномалии са най-чести? Най-чести от вродените аномалии на отделителната система са везико-уретералният рефлукс, вродената конгенитална хидронефроза и обструктивните уропатии. За тези аномалии може ли да се постави диагноза пренатално? С възможностите на едно от изследванията, образно изследване, ултразвуковото, което има сериозни предимства пред други образни изследвания, че изследването е високо информативно, с добра, изключително добра диагностична стойност, бързина на изследване, ние можем безвредно, което не е маловажно за детската възраст, ние можем да поставим диагноза още пренатално. Като бъбреците започват да се оформят и окончателно завършват своето развитие през 16-17 гестационна седмица. Това дава основание на компетентния колега, който работи с ултразвуков апарат, да постави диагноза вродена аномалия на отделителната система. Естествено, че може би ще ми зададете един логичен въпрос. Кои аномалии на отделителната система можем да поставим диагноза още пренатално? Като един риторичен въпрос в българската литература, аз бих отговорила, че ние можем да поставим диагноза аномалия вътреутробно тогава, когато става въпрос за тежката хидронефроза. Евентуално може да изкажем съмнение за липсващ пикочен мехур, можем да изкажем съмнение за липсващ бъбрек, а в случаите, при които се диагностицира тежка аномалия на отделителната система, например, липса на бъбрек от едната страна, тежка хидронефроза от другата страна, това дава основание ние да съобщим на родителите, за да вземат те своето решение да доносят бременността, майката да доноси бременността или да се направи предварително родоразрешение. Какво изследване, освен това, ще препоръчате като водещо или това е най-добрият вариант по принцип? През последните години, от преди 3 години, навлезе в като една профилактична програма ултразвуковото изследване на 6-месечни кармачета. Това всички деца, които са здрави,
минават на ултразвуково изследване, визуализират се двата бъбрика и се търсят насочено аномалии на отделителната система. За един скрининг такъв можем да говорим и тогава, когато имаме семейства, при които децата са семейства с аномалии. В такъв случай новородените деца и кармачетата задължително се налага при тях изключване на аномалия, която се е унаследила през поколението. А има ли разлика в проявата на вродени аномалии в различните периоди в детската възраст? През различните периоди проявата на една аномалия основно е чрез инфекция на пикушните пътища. Особено в ранна кармаческа възраст, пък и в по-късна, чести инфекции у едно кармаче могат да ни наведат на мисълта, че става въпрос за аномалия и се започва насоченото и съответно търсене. При по-големи деца, детето може да се оплаква от коремна болка, от съответно проблеми с уринирането, т.е. дизорични смущения, болки, парене, често уриниране, пак като една инфекция на пикушните пътища, но при по-голямото дете водеща е коремната болка. А в такъв случай какви са осложненията на вродените аномалии? Най-честите осложнения на вродените аномалии на отделителната система са на първо място инфекции на пикушните пътища, на второ място през последните години подмлади едно заболяване, което е бъбречно-каменната болест, и не на последно място, а изключително ангажиращо вниманието на колегите общопрактикуващи, педиатри, педиатри-нефролози, това е всъщност хроничното бъбречно заболяване. Доцент Близнакова сподели, че много аномалии, например везиколоретералния рефлукс и хроничните обструктивни уропатии, водят до хронично бъбречно заболяване. При наличие на хронично бъбречно заболяване е нужно навременно лечение на инфекции, хранителен режим, санаториално-курортно лечение с цел забавяне на прогресите на заболяването. В заключение тя сподели, че навременната диагностика и лечението, както и недопускането на възможността за хронифициране, са най-важни фактори за преодоляването на заболяванията на отделителната система. Изобщо не е страшно да ходиш на зъбен лекар, така изглежда, но иначе не е. С това изказване приключи и контролният преглед на едно смело момче на име Борислав. Здравето на детските зъбки изисква специализирани грижи и уникален подход на зъболекаря. Така смята и доктор Ангелова, детски дентален специалист, който ни впечатли със своят подход в работата си с мълчуганите. Това е нашето слънце добро. Понякога свети силно, а понякога по-слабо е то. Както слънцето на небето. Понякога скрито е в облаци, а друг път ярко блести. И така зъбчетата навред ще освети, нали? Да, като сега. Нищо страшно няма да се случи. Сега свети слабо и ето така силно е то. Това се разбра. Хайде сега, временно ще го изключа да си почине и да не ти блести. Докато ние нашите неща приготвим на работната ни масичка. Какво виждаш тук? Виждаш тази писалка. Специална е тя. Защо? Защото тук живее и вятър, и вода. Как се случва това? Сега с едни ръкавици ще сложа и всичко ще ти обясня. Ще ти припомня звуците специални на писалка номер 2 и номер 3. Само молите си, притесне, въобще не бъди. Колко често през годината трябва да ходим на зъболекар и как трябва да подходим, когато се грижим за оралното здраве на нашето дете? Бяха въпросите, на които получихме отговор. Редно е на всеки 6 месеца това да се прави, т.е. два пъти в годината. Родителите трябва да го изградят като навик, да имат този ангажимент. Тези посещения се превърнат наистина в един траен навик в поведението на родителите и техните деца, това ще ни даде възможност да развием и тъй наречения обстановъчен рефлекс към денталния кабинет, към всички елементи от обстановката и да преодолеем това чувство на страх, което понякога обсебва човек и не му дава възможност да отреагира спрямо изискването на ситуацията. Освен задължителните профилактични прегледи, трябва да отделим и необходимото време на детските зъбки в къщи. Абсолютно задължително е у дома да се прилагат стриктно орално-хигиенните процедури, които обаче са обвързани с възрастовите особености у детето, докато при деца до 3 годишна възраст за нас е необходимо
непрекъснато да акцентираме на родителите необходимостта от използването на зъбна паста и зъбна четка за техните дечица. Постепенно между 3 и 6 годишна възраст започва така развиването на навика за ползването на интерденталните конци. След 7 годишна възраст зъбната паста и зъбната четка, които общо известно трябва да бъдат сменени на специално зъбната четка, да бъде сменена всеки 3 месеца и след инфекциозно заболяване задължително, за да не се получава контаминация. Но в последствие зъбната паста и зъбната четка да бъдат съчетани с интерденталните чечици за овладяване на плаката в междузъбните пространства, с използването на интердентални конци, когато тези пространства между зъбчетата са по-тесни и са подходящи именно за специално адаптиране за тези цели конец, и разтвора за изплакване, разбира се, носната кухина, който дава възможност за задържане ефекта от почистването за един продължителен период от време. Борбата с плаката и по-скоро с плаката в нейните болестотворни размери. Използвахме момента да научим и повече от доктор Ангелова за възможностите, предоставени от Университетския медико-дентален център към Медицинския университет Варна за лечение в областта на детската дентална медицина под обща анестезия. Особено място заема и възможността за лечение на кариеса и неговите осложнения в условия на обща анестезия. Ако ми разрешите, ще започна от така края на вашия въпрос. Има ли рискове от това? По-скоро не, защото това лечение под обща анестезия, то се осъществява след предварително осъществена среща, консултация с колеги професионалисти в сферата на анестезиологията. Имам удоволствието да работим с членове от екипа на професор Платиканов, доктор Личев, доктор Иванова. Те вземат по внимание какъв е общия соматичен статус с всички негови параметри и характеристики на съответното детенце, има или няма контраиндикации за лечение под обща анестезия, след което ние, денталните медици в сферата на детска дентална медицина, организираме нашия терапевтичен план. Какви предимства ни носи едно такова лечение? Предимството да не допуснем така едни негативни паметови следи у нашите малки приятели, у мълчуганите, за неприятно, стресиращо, болезнено дентално лечение. Особено при дечица, които са по-чувствителни, по-емоционални, с изявеното чувство на страх, на несигурност. Докато се развие този стереотип и поведенчески, и мисловен, че да ходиш на зъболекар не е наказание, а е необходимост, и можем и се стараем да го превръщаме в нещо дори приятно, докато се извърви този път, при някои дечица е малко по-трудно, лечението под обща анестезия е една градивна алтернатива. Срещата ни помогна да разбием и няколко мита за здравето на детските зъбки. Първият от които е: детските временни зъбчета в последствие се заменят от постоянни и не е нужно да бъдат лекувани. Истината обаче е, че повечето заболявания на млечните зъбки могат да се отразят върху постоянните. Ако не се погрижите за денталното здраве на вашето дете, рискувате то да загуби преждевременно детските зъбки и да получи увреждания на постоянните. Възможно е отключване на ортодонтски проблеми, свързани с неправилното подреждане на зъбните редици. Вторият мит е: всеки зъболекар може да лекува детските зъби, така че не е необходимо да се обръщате конкретно към специалист по детска дентална медицина. Истината е, че денталните проблеми при децата трябва да бъдат разглеждани от специалисти в областта, защото са специфични и е необходимо да бъдат съобразени с детският организъм. Освен подготвен с отлични теоретични и практически умения, детският дентален медик трябва да е добър психолог и с лекота да общува с децата. Мит номер 3. Няма смисъл да се лекуват поразените от кариес временни детски зъби. Правилно е да се извадят, за да се ускори пробива на постоянните. Истината обаче е, че отдавна е доказано, че преждевременното изваждане на временните зъбки предизвиква сериозни проблеми. На първо място затруднява се пробивът на постоянният зъб, разположен в коста под извадения временен. Съседните му млечни зъби се отклоняват от правилната си позиция, стремейки се да заемат освободеното пространство. В резултат новият зъб заема погрешно място, което налага провеждане на лечение за правилно подреждане на зъбите. Мит номер 4. Заплашването на детето със среща при зъболекар ще стимулира детето да се грижи по-усърдно за зъбките си.
Напротив, редно е да обясняваме на детето, че срещата с зъболекаря е безобидно, дори приятно преживяване. Посещения при зъболекаря са от изключително значение за поддържане здравето на зъбките от своя страна. Зъболекарите трябва да са внимателни при първата визита на детето, да не се провокира от тях страх и неприязъм към извършваните процедури. Кой къде е мястото на хомеопатията? Най-много допирни точки между хомеопатията и кой лекар от другите специалности, това е общо практикуващия. И ще кажа защо. На първо място, общо практикуващият лекар е така нареченият фамилен лекар, семейен лекар, което означава, че той познава в детайли своя пациент, неговото семейство, проследявал е във времето заболеваемостта, слабите места, болестните тенденции и само той може да подходи към своя пациент холистично, т.е. да профилактира това, което е заложено у пациента като негова фамилна анамнеза, да му даде подходящи съвети за живот, за хранене, подходящи с профилактична цел хомеопатични лекарства, т.е. той подхожда много холистично, много цялостно към своя пациент. Това от една страна. От друга страна, пак семейният лекар познава до болка своите пациенти и като емоция, и като характер, като поведение. Това също е важно и ключово в избора на подходящото хомеопатично лекарство. Пак и само пак, общо практикуващият лекар е този, който се занимава с профилактиката на своите пациенти. В частен случай това са детските консултации, ежемесечните тегления и мерения на бебетата, новородените, проследяването на кърмачките, на родилките, все категории пациенти, при които кой знае какво конвенционалната медицина не може да предложи и в остър стадий като профилактика, тогава хомеопатията идва като добър терапевтичен допълнителен арсенал на общопрактикуващия лекар. На следващо място. GP-то е мястото, където всеки отива със своя остър проблем. Травма, остър цистит, остро главоболие, грип, хрема, настинка, най-различни неща, остро появили се при пациенти в добро здраве, на първо място ги водят при техния общопрактикуващ лекар. Е, голям арсенал хомеопатични лекарства могат да променят, да повлияят симптомите, острите на нашия пациент и всъщност да доведат до излекуване. Особено при, да речем, острите уши, нос и гърло заболявания, когато много често се изписват антибиотици и дори Световната здравна организация алармира за проблема антибиотична резистентност. Това идва първо, защото по-голямата част от тези заболявания се причиняват от вируси и антибиотиците нямат пряко отношение към причинителите на заболяването от една страна и второ от неправилното дозиране, неправилния подходящ и неподходящ режим на взимане на тези антибиотици водят до такава резистентност. Лечението, провеждано с хомеопатия, се появява като една комплементарна възможност отново в домена на общопрактикуващия лекар. И не на последно място, разбира се, пациентите, които имат, да го нарека, гранични психоемоционални проблеми. Нещо, което в съвремието много често наричаме стрес. Само че стрес и от най-ранна детска възраст. Проблеми поведенчески при децата, при техните родители, при техните баба и дядо. Тогава, когато пациентът не знае към кой да се обърне и също споделя със своя фамилен лекар за трудности в съня, за една необяснима тревожност, за такива едни гранични психоемоционални състояния, за които няма обяснение, не знае какви лечения да приложи, какъв специалист да търси или не, хомеопатичните лекарства също са добре дошли. Първо, защото нямат странични ефекти, второ, не водят до привикване и трето, са с огромна, така необозрима терапевтична възможност. За какво най-често ви търсят младите родители по отношение на своите деца?
феноменът често боледуващо дете, така го наричаме в нашите среди. Това са безброй мълчугани, които боледуват 2 или 3 пъти месечно в момента, в който тръгнат, знаете, да посещават детското заведение. Детската градина или детската ясла вече може да влезе, шегуваме се, като нова нозология. Тръгването като нова етиология, по-правилно. И въобще терминът често боледуващо дете вече добива гражданственост. За тези деца, които ежемесечно боледуват и поради тази причина отсъстват от детското заведение почти половината в годината, дни, респективно майката отсъства под работа по болест, баба и дядо се ангажират да го гледат, този порочен кръг, здраве, болен, лекуваме се у дома 4 дни, след което е здрав само 3 дена до новата болест, която отново ще се лекува 5-6 дни. Считам, че хомеопатията няма алтернатива като терапия от една страна и като профилактика. И плюсовете на този тип лечение са следните. Индивидуален подход към всяко дете. Дали едно детенце боледува всеки път с висока температура, след което следва болка в гърлото, възпаление на сливиците, ангина или пък и засегнато ушенцето, едни хомеопатични лекарства ще приема за профилактика и за лечение. Ако обаче пък неговото братче рядко вдига температура, но прави чести, упорити кашлици, които майката казва, че трудно се овладява острият период, че много дълго време след боледуването се протрахират, второто детенце ще приема втори вид хомеопатични лекарства за лечение и за профилактика. Тоест, към всяко често боледуващо дете, с неговата тенденция към боледуване, с неговия маниер на боледуване, хомеопатията предлага индивидуални хомеопатични лекарства за профилактика, съответно за лечение. И през цялото време става дума за безвредност. Няма странични ефекти, няма дозозависими нежелани, няма привикване, няма разстройство, обрив или други проблеми, свързани с лечението. Затова и все повече млади родители се обръщат към нас, лекарите хомеопати. Самолечение не препоръчвам. Не защото хомеопатичните лекарства ще навредят, а затова, че могат да не помогнат тогава, когато не са подбрани правилно. Следователно, ако една майка е изпитала веднъж, да речем, 2 лекарства срещу температура хомеопатични и ги е давала на своето голямо детенце. Изписани са били от лекар-хомеопат. И тя решава да лекува по този начин детето на своя приятелка или другото си детенце и да ги приложи еднакви на второто дете, което обаче, забележете, не боледува така, както е боледувало първото, вероятността за успех е малък. Тоест, тук имаме ниша, възможност да се компрометира метода, да си каже родителя, хомеопатията не действа. Следователно, лекарят хомеопат ме е подвел първият път. Няма да имам доверие повече, не отказвам се от този тип лечение. Това се е получило, защото е нарушен един от основните принципи в хомеопатията, а именно индивидуалният подбор. Следователно, хомеопатията, нека така да кажем, не може да навреди. Тя няма странични действия. Те нямат нещо, което да влушат състоянието на пациента. Но ако не помогнат, ако не са правилно подбрани, състоянието е това, което си върви по своя път и може да доведе до разгръщането на нова симптоматика, повече или по-малко опасна. Така че не препоръчвам лечение с хомеопатия. Самолечение с хомеопатия. За радост, все повече училища за бременни и все повече форуми ни канят като лектори, като хора, на които може да се има доверие, така че да ограничим терапевтичните граници на приложение на хомеопатията с реални терапевтични цели и гаранция за успех. Освен в педиатрията, това, което казахме за честото боледуване, хомеопатия може да се прилага и при дечица с алергии. Това е много важно да се каже. Деца с атопичен дерматит, деца с чести бронхиолити, деца с начални стадии на бронхиална астма, тогава, когато родителя е тревожен, тогава, когато става въпрос не толкова за остро състояние, като нещо, което от често рецидивиращо може да прерасне в хронично, пак силата и мястото на хомеопатията като вторична профилактика на тези състояния.